По стара традиция, септември е месец за празници в Карнобат, а кулминацията е на 26 септември, когато християнският свят почита свети Йоан Богослов, покровителят на града. И тази година стотици жители и гости на Карнобат се събраха на площада пред читалището, за да се насладят на богатата празнична програма. Сред тях бяха кметовете на Сливен, Сунгурларе, Болярово, Брайзово, Елхово и заместник кметовете на Средец и Созопол. 26 септември е ден, в който се преплитат минало, настояще и бъдеще. Карнобат е град с древна и богата история, с велики личности и герои. Град, който през годините се е променял, станал е по-модерен и красив. Славната ни история ни изпълва с гордост. Достойните дела на предците ни будят признателност и уважение. Карнобат е богат с природата си, с традициите, но най-ценното му богатство са хората, които са гаранция за доброто му бъдеще. Хора достойни, умни, талантливи и борбени, готови да вложат цялата си енергия, за да постигнат целите си. Денят на Карнобат ни обединява, независимо от възраст, националност, религия или професия. Всеки нов празник ние отбелязваме с още по-големи успехи и постижения, с които допринасяме за живота и бъдещето на нашия роден край. 26 септември е ден, който ни мотивира заедно да гледаме с увереност в утрешния ден. Ние, българите, имаме една поговорка, че комшията е повече от роднина и затова се радвам, че можем да споделим този празник с нашите приятели от Карнобат. Приемете чрез мен поздрава от гражданите на Сливен и на всички общини от нашата регионална асоциация Тракия. След официалната част, празничната програма продължи с две от големите звезди в българската поп-музика – Орлин Горанов и Мариана Попова. Честит празник! Това мога да кажа. Един страхотен град с история, с изключителна чест и удоволствие, с голямо желание дойдохме насам. Тази вечер с пъстро дефиле на участниците ще бъде открито деветото издание на Балканският фестивал на изкуствата.